Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, с темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпроса, който изпрати от Теньо Петров и който касае реалната скорост на Ферари в началото на тази годишния шампионат, при положение, че в първите три състезания имаха проблеми с издръжливостта, с блъсък между два от автомобилите. Какво е реалното темпо на Ферари спрямо лидерите от Мерцедес? Една от големите теми наистина в началото на 2016 година. И този въпрос придобива различни отговори след всяко едно от състезанията. Специално след Гран-при на Русия имаше страшно много коментари за това, че дистанцията всъщност не се е намалила, въпреки използването на нова задвижваща система, нов двигател с вътрешно горене в Ферари, въпреки използването на ново предно крило. Мерцедес всъщност трупат отново преднина, защото и те се развиват, промениха примерно горивната система в своя автомобил. Реално, дали можем да очакваме доближаване на Ферари, изпреварване от страна на Ферари на Мерцедес в някакъв етап от първенството, всъщност наистина е една от големите теми. Специално за Гран-при на Русия трябва да се отбележи това, че разликата в дистанцията, в темпото на двата водещи автомобила в момента във формулата се дължеше в най-малка степен не толкова на аеродинамика, на работа на задвижващите системи, колкото на работа с гумите. В крайна сметка Мерцедес натрупаха една преднина в окачванията още от последните 3-4 години с окачването в Рик, с някои елементи, които много добре познават в работата на гумите на студени писти. В същото време Ферари пък често пъти показваха отлично темпо, отлична работа с гумите тогава, когато пистите са по-топли. В Русия характеристиките на трасето са много специфични, много различни всички онези, които имат останалите писти. Масимо Ривола обясни, че асфалта все още е почти чисто нов и в неговата структура има съвсем дребни частици между по-големите камъни, които още не позволяват на гумите да работят така добре, както това би се случило на друга писта, която е по-агресивна, по-абразивна към гумите. Тъй, че на Ферари в голяма степен проблемите в Русия специално дойдоха от невъзможността да загреят достатъчно добре гумите, докато в крайна сметка Мерцедес успяха да го направят. А пък това има връзка и с самите промени, които постоянно се правят не само в самите гуми, като конструкция, като структура, като начин на производство, ако щете, а и като изисквания за налягането в тях. Значи специално в Русия беше 23 PSA налягане в предните гуми, 20 в задните гуми. Контактната площ при това увеличено налягане се намалява още и това доведе до тези неприятности, които имаха не само Ферари и на друга най-малка част от отборите в работата с гумите. Но пак се връщам на това, че най-важното за Ферари и тяхното разбиране за подобренията в колата е, че те си дават много ясна сметка къде са недостатъците им и работят по тях. И огромна част от експертите във формулата са убедени, че вероятно на трасета като това в Монте Карло, дори в Канада, която е много различна писта, с много дълги прави, там би трябвало за движещите системи да имат решаващо значение, Ферари биха могли да се представят по-добре, отколкото специално в Гран-при на Русия. Дали това като идеи, като развитие, като ресурси, което имат в момента италианците, ще бъде достатъчно в някакъв етап от сезона да изпреварят Мерцедес. Според мен е трудно да се каже. Мерцедес все пак имат сериозен аванс в момента и като разбиране също за техниката и като развитие. Те също имат ресурс, няма да спрат да подобряват своя автомобил. Но ако в някакъв етап вече се преориентира един или другия конкурент към 2017 година в по-голяма степен, може да има някаква развръзка. За момента изглежда, че Ферари ще продължат да се борят много активно с Мерцедес и ще се опитат да ги победят в
така, надпревари, които предстоят в лятната част от сезона. Да видим дали ще успеят, да видим кои решения в крайна сметка ще бъдат по-добри. Едните и другите имат много ясна визия за това какво трябва да се подобрява и това в най-малка степен прави сезона не чак толкова предвидим, колкото той изглежда на пръв поглед, защото след 4 победи на Росберг нещата някак изглеждат предрешени, но съвсем не са така ясни според мен, както на пръв поглед всичко стои. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващите теми, които ви интересуват.